Важното е да говорим, да кажем това, което е важно за всички българи, защото много от тях са жертва на манипулация. Ние точно за това призоваваме да се направи бойкот на лъжливите медии. Най-лъжливата медия в момента е, това е Нова телевизия. Вчера ти успя да запознаеш нашите зрители, ще ги запознавам и по-нататък с повече подробности. Кой стои зад, като собственост зад Нова телевизия? Това не е българска телевизия, някой да не си прави илюзии. Значи там стои един международен мошенник с сръбско име, както и бивш шеф на ЦРУ. Можем да се представим как тази медия работи за обективност. Никак, нулево. Точно затова ние отидохме там за да зададем въпроса защо не се дават други гледни точки, а само определени гледни точки, които обслужват американската пропагандна стратегия в момента. Бяхме посрещнати грубо, арогантно, много просташки бих казал, след което разбрахме, че даже са се оплакали от нас и в момента имало преписка отново за пореден път. Аз съм свикнал на това, да се казва, не за първи път срещу мен да се оплакват за това, че съм бил нахлул в Нова телевизия. Мичо, това е телевизия, това е публична медия, това е място, където ходят десетки хора. И аз съм ходил там, участвал съм. Така че не мисля, че това е някакъв частен имот, жилище, в което ти нямаш право да влезеш. Това е публична институция, освен това е сграда, в която има още други офиси и въобще не е някаква неприкосновена частна собственост или ядрена централа, в която да не можеш да влезеш. Още повече това е място, от което се извършват много обществено значими неща. От същата тази телевизия излъчват всички новини, които облъчват хората. Значими, обществено вредни неща се извършват. Точно това беше целта на нашето посещение, да отидем да зададем въпроси. Прекият повод беше разговор ни с една редакторка там, която така не се появи, Косара Михалкова, която много арогантно затвори телефона и каза, че няма време за нас. Ние пък имаме време и показахме, че имаме време да задаваме въпроси. Защо тази медия манипулира българските зрители? Защо от сутрин до вечер се изказват лъжи, дават се грешни или фалшиви гледни точки, измислят се даже герои, измислят се дори такива уж жертви на руската агресия в кавички. И всичко това нещо тече от сутрин до вечер. Ми много просто, защото това е собственост, медия, която е собственост на бившия шеф на ЦРУ. Това същия Петрес, който е бил главнокомандващ в Ирак, Афганистан, забележете, и е ръководил действията на терористите, на убийците по време на Майдана. И какво искате от този човек, той да нареди? Той в момента е шеф, собственик на Нова телевизия. Ние искахме да зададем тези въпроси. Кой ви е собственик? Вие бяхте, ти беше свидетел, когато питахме продуцента Калоян Стоев, така се представи, а кой ви е собственик? И той не отговори на въпроса, защото всъщност собственик е. Ето тук се вижда как разговаряме с репортерката. Ако това е престъпление, тогава няма никаква, да. Всичко е решено в България, само Волен Сидоров трябва да бъде отново репресиран. И ако това нещо го направят полицейските органи и прокуратурата, те ще докажат, че служат точно на тази, на новите господари, на тази тук това посолство на Козек, което нарежда в момента какво се прави в България. Е, не може, няма как да се запуши устата на тия, които искат да чуят истината. Аз виждам във Фейсбук всеки ден десетки мнения, които обаче те не получават достъп до такива медии, много скъпо струващи като Нова телевизия, защото ти видя поне там, влезохме в... отидохме на етажа, който се вижда целият нюзрум. И това са десетки, това са стотици хора. Ние тук правим телевизия Алфа точно с 6 човек. Айде, нека да са 7. 7 души. Тук виждате огромно, огромно пространство, пълно с някакви... И това е само един от етажите. Това е само маркетинг, това е единия, мисля, че е отдел. Да, само един етаж от всичко. Значи, виждаме огромно количество пролетарии на уставния труд, както каза Остап Бендер.
които стоят като някакви така, бели роби и по цял ден правят това, което им се нареди. Вероятно, ако ги питаме, ще кажат, че заработат заплатата си. Винаги човек има някакво обяснение. Но всъщност служат на лъжа и на измама. Тъй като нашето посещение, нашата визита, нашето отиване там беше с въпроса защо не давате гледните точки. Така както принципите, законите на журналистиката го изискват. И това го знае всеки първокурсник в факултета по журналистика. Защо не го правите? Това беше идеята, това беше повода да зададем тези въпроси. Вместо да излезе някой да отговори и да каже най-нормално, колегиално, защото една медия пита друга медия. Това беше абсолютна спекулация, че имало политически натиск. Да използват това, че аз съм бил в политиката, в момента не съм нито депутат, нито общински съветник, нито вземам някаква позиция, нито съм министър, нито замминистър. Никакъв. Аз съм в момента журналист от телевизия Алфа. И отивам като журналист на телевизия Алфа, такъв какъв съм бил 35 години, вероятно, когато не са били родили тези репортерки, които се опитваха да обиждат, които казваха, наричаха ме тебе и мене, психически болни, как ли не. Това показа само поръчката, защото буквално едни и същи въпроси, значи питаха те, теб имаш ли психични отклонения, аз не можа да повярвам на този въпрос и просто попаднах пред журналистка, тя веднага се обърна с микрофона и това го показах, но как каза, а вие имате ли такива отклонения? И всъщност не получихме отговор на въпроса защо не се показва другата гледна точка. Аз имах единствено този въпрос долу. Казвам го, защото бяхме по едно време в различни точки. Аз през цялото време долу зададох този въпрос. Не получих отговор. Блъскаха ме. Тази журналистка ме бутна. Това нещо се вижда. Бутна ви вас също така, което също се вижда ясно. Без да... И то отпред пред телевизията. Защо беше необходимо това, след като те се защитават? Защо излязоха да ни преследват? Защо нашия оператор по такъв брутален начин беше блъскан с камерата? Дето се казва, беше му навлезено в личното пространство изключително грозно. Така че това е... Къде всъщност е тук допирната точка между това, което твърди Нова и това, което ние. Аз само искам да кажа, че четох някакви дописки, че ние сме ги обиждали, бутали, така пише, и сме били агресивни. Аз питам, защо тогава ги няма тези кадри в Нова телевизия? Къде са? Айде да покажат кадрите, как ги обиждаме, как ги бутаме, как държим агресивно. Къде са? Защото нашите кадри вече се въртят в ефир. Как ни бутат, как ни обиждат, как мен ми се подиграваха тези, извинявам се, този продуцент, който ми се подиграваше, че преди 10 години съм била на конкурс, който ми се подиграваше в лицето. Това е повече от това. Какво ниво на журналистиката е? Защо не ме поканят на диспут? Това вас не ви покажат на диспут тогава, като искат да си мерим политическите позиции ми по такъв махленски начин. Аз мога да извада сега за него, между другото, всички пикантни истории от живота му, които няма да са свързани с официални конкурси, най-вероятно. И също така да се подигравам. Само, че това не е етично. Но защо? Защо не подхождат принципно? Тук просто се вижда как те нямат никакви такива кадри, за които твърдят. Айде да покажат кадрите, в които ние сме казали, че към Атака имало тенденциозно отношение и ние затова сме там. И това не е вярно. Ние отидохме там заради тезата с Украйна. Ние отидохме там, за да им кажем, че лъжат. Точно така. И го казахме в лицето. И те продължават да лъжат. Разбира се, и за нашето отиване там излъгаха и изпратиха лъжливи съобщения до други медии, които се хванаха на това. И които, така се каже, ги приеха и разпространиха, тук визирам и 24 часа, които написаха доста гадна статия за мен, как съм ходил да нахлувам 27 година. Ми да, отидох, това е вярно. Само, че тогава 168 часа на първа страница бяха сложили една огромна, дебела, мръсна, долна лъжа, заради която аз осъдих с Ген Мюмюн, който беше дал тази информация. 168 часа ги пожалих, не ги осъдих, защото викам, айде, добре, колеги, няма да ги съдя. Сбъркал съм, трябваше да ги осъдя, защото те не разбират от друго. Беше близо изборен период, тогава беше си очевидна поръчка. Беше, да, абсолютна поръчка, невярна информация, лъжлива информация на първа страница. Да, спечелих делото, осъдих ги. Ама кой разбра за това? Така че тук е важно какъв образ ще представиш пред хората, пред обществеността за мен.
И тук се потвърждава това, че те продължават да поддържат лъжата, измамата. Нека да си спомним как 2006 година, същата нова телевизия, при пълен площад Свети Александър Невски, 50 000 човека, не дадоха нито един кадър. И накрая отидоха да снимат на едно дърво един... Той не беше добре човека, който се качил там, за да представи, че това е митинга. Ето това е тяхната лъжа. Затова ги наричаме фабрика за лъжи и измами, защото това е така. И то не е от вчера. То е от момента, в който продадоха тази честота. Това беше направено от Иван Костов, национален предател. Не се притеснявам да го кажа, аз съм го казал и в лицето. И до ден днешен тази телевизия изпълнява ролята на национално предателство. Тя е антибългарска, тя не е българска. И затова аз призовавам всеки честен българин, който му е писнал да го лъжат, да го манят от сутрин до вечер, 2 години да го занимават с COVID-истерията, сега да го занимават с лъжи от Украина, да стане, да дойде да се подпише тук, на площад Славейков 4А. Започваме подписка за бойкот на дезинформацията, на лъжливата информация, на фалшивите новини. Това стана много модно като понятие, но всъщност носители на фалшиви новини са именно такива телевизии като Нова. Защото там собствениците са или международни мошеници, или американски ченгета. В момента са комбинация от двете. Така че, нека да започнем бойкот на тази телевизия, нека да изключим от оператора, който ни я доставя, и да спрем да я гледаме, защото тя вреди на вашето здраве, уважаеми сънародници.